Приказки от близо и далеч. Разказани от Ицко Финци. Момчето, което спасило родния си град. Киргизка приказка. Историята, която ще ви разкажа сега, се е случила много отдавна. Живял някога един много смел хан на име Алеке. Той бил толкова силен, че всички се страхували от него, а войската му била бърза като стрела. Веднъж ханът обкръжил един мирен град и съобщил на жителите му, че ще чака 3 дни. Ако до тогава не се предадат с добро, ще разруши града до основи. Малък бил този град, ниски били стените му, не може ли да устоят на голямата и силна армия? Старейшините на града се чудили какво да направят. Те никога не били воювали. Живеели в мир и спокойствие с всички. Събрали се да решат кого да пратят при врага, за да каже, че ще се предадат. Според обичая, редно било това да бъдат най-старите и почитани хора. Ала всички знаели колко безмилостен е ханът и се страхували, че той ще осъди пратениците на жестока смърт. Никой не смеял да отиде. Настъпил последният ден. Ханът стоял упорито пред портите и не се отказвал. Но и никой не излизал отвътре да се предаде. Докато старейшините се препирали и не можели да вземат решение, при тях се промъкнало едно момче и казало: «Пуснете ме аз да отида и да поговоря със страшния хан». «Върви си у дома, момче. Не се бъркай в работите на възрастните. Това не е работа за малки деца». Но момчето не отстъпвало и продължавало да настоява. «Искам да ида при хана. Аз не се боя от него. Моля ви, пуснете ме!» Всички заклатили глави, някои тъжно се усмихнали, а един от тях се замислил и рекал: «Какво пък, нека пратим момчето. Кой знае, може би жестокият хан ще се смили над младостта му и ще го изслуша». Дълго време спорили и се карали. В края на деня нямало вече какво да сторят и решили да изпратят момчето при врага. Преди да тръгне, то поискало да му дадат най-голямата камила и най-стария козел. Всички се учудили на тази странна прищявка, а някой дори се засмели. Ядосало се момчето и сърдито тропнало с крак. «Зная добре какво искам и защо го искам. Искате ли да ви помогна или не?» Качили момчето на най-високата камила, дали му един стар брадат козел и го пуснали през портите на града. Като видял кого са пратили, хан Алеке се изумил. Помислил, че му се подиграват. Но решил да види какво ще се случи. Посрещнал момчето и го изгледал с хладен поглед. «Свършиха ли в града старите хората са пратили невръстно дете да преговаря с мен?» попитал ядосано той. «О, могъщи хане! Ако искаш да говориш само с старци, то поговори с козела, той е най-стария в града. Пък, ако склониш да говориш с мене, ето, аз съм насреща ти», отговорил усмихнат храбрецът. Думите му развеселили владетеля. «Храбър и уструмен си ти, млади пратенико. Какво искаш от мене? Давам дума да задоволя молбата ти, ако не е прекалено голяма». Момчето това и чакало. «Подари ми толкова земя, колкото може да обгърне един ремък, широк колкото длан. Ще го направя от кожата на моята камила», помолило момчето. Ханът веднага се съгласил. От кожата на камилата момчето изрязало един дълъг ремък, колкото длан широк. Тоя ремък после нарязало на тънички ремъчета и ги закачило едно за друго. Получил се дълъг ремък, с който момчето обградило градските стени. «О, всесилни!» поклонило се то. «Всички знаят, че както здраво държиш меча, тъй здраво държиш и на думата си. Подари ми тая земя, която оградих с ремъка, така както ми обеща».
Хан Алек е бил удивен от ума на момчето. Дал му каквото иска и добавил една кесия жълтици. После вдигнал войската и тихо и мирно потеглил обратно към владенията си.